A cama de vidro daqui. Мишо, вади тунаки. Или е некои... А? Не е тунаки. Да се надяваме да е цяло. Имаме цвят. Какъв е? Какъв е никакъв. Глупер сме хванали. Тунаки! А? Тунаки! Сепия! А, те... Имаш ли? Баба! Баба! Добле! Добле! Е, това е дабъл! Добре, не е умрял. Първите две на спирджик! Накуп, нали? Е, тия са много вкусни. Да, ба. Това е така сейшелска... Сейшелска лапина. Е, капетануса е с две риби, бе! Браво, бе! Аз съм някакви не е лъп. Ето го, хвана. Две риби. Две риби, браво бе, пилот. Сложи още по една кука, бе. Ти че паре направи с тия джигове, бе, момче. Кога ги правиш ти? Две риби. Мани, че това ще му проклинят. Яна, може по три. Айде, добре, следващия път три. Тук се опитахме да откачиме двете групърчета. И тренер го удари нещо. Рибите се усещат доста по-добре на слово, много по-приятно се вади и не е толкова изморително при, като при спид джига. Спид джига буквално за 30 минути и 1 час може да ви изцеди силите. Докато слово е много по-приятно, но имате много по-голям шанс да извадите голяма риба с спид джиг. Доста добро маятико на слово. Сега го връщаме обратно. Пак бе! Верно ли? О! Танер, я помогни на Вали, бе. Че се бори с някакво тунаки и ще го изядат акулите. Де ли, майко? Удари ли те, бе? Да, бе, човек. Джига ли, бе? Ама не се закачи. Влади, ай, подръж още малко да видиш какво ще се случи. Е, дръжи, дръжи. Пани, бе, пани ли ти? Пусни я, пусни я, майко. Оу! Добро тунаки! Оу, бебе!
Снимам, Влади! Акулите ли го ръвнаха, бе? Не, едната ме взе. А мен ми погодиха тунаки и ми го сплашиха. Не, бе. Стана мазало, две огромни акули под лодката нападнаха тунакитата. Всички хванаха тунакита. Хванах цял тунаки. Цял тунаки. Чакай, Влади, аз ще го тръпна. Оп, чакай! Чакай, стой, задръж го. Абе, ще ми задеш? Абе, нищо, бе. Нищо. Дай клещи. Е, ти се изшел с калапина. Вижте какво са я направили док тутуните. Направо са я разпорили. Разпорили се. Снимайте за... Аре... Невероятна атака на ктили на риби. Уникално просто. Ето пак да покажа опашката как е наядена. Просто брутално раздърпана опашка. Наистина огромна риба. Смятайте какво е нахапал. Ето го тунак. Дръж го да не се тръска, че ще ви направи целият в кръв. Уникално. Е, само момчета ще ви штрак. Огромна риба, само развива. Пати звяра. Май успяхме да закачим рибата, която изяде рибите на останалите. Дано успеем да извадим и да видим каква е. Кептана каза, че е доктор туна огромна. Наръфа всичките риби, които бяхме закачили. Дано пръчката и макарата издържат, защото наистина са огромни рибите. Тръгнахме с лодката, опитваме се рибата да не влезе под нея и да скъса в мотор. Наистина голямо усилие, вече може би 5 минути се борим с нея. Огромен дот-тут. Мисля, ще успеем да изкараме и да ви я покажем. Наистина е монстъра на деня, може би. След като няколко от джиговете бяха брутално разкъсани, все едно са силикони, скъсани куки, този път мисля, че ще имаме късмет да видим какво ни е причинило това. Определено, за да се вадят такива риби, е нужен поне малко опит, защото са огромни. Казват, че е доктор туна. Бегайте, че стане мазъл. Светло хвана още една. Имам още едно доги. Дай си ме хванал. Огромна туна, ето това ни мъчи. Сега я пускаме, да. Вече мехура е изпразнен. Пускаме! Дай пет, бе. Ти е. Чакайте, че светло хвана още една. Имам още едно от доги. Дай си ми кланам. 100 метра. Без да го спра. Още едно от доги. Кво стана, бе? 100 метра без да го спра и скъса. С това на слоу джига ли? Слоу джига. Ето затова слоу джига е доста по-резултатен. За това, което ви казах преди малко, обаче спид джига имате шанс да извадите. И другата скъса. Видяхте каква е огромна. Не е ли скъса? Откачи се. Една секунда отпускане. Друга. До това води. Да, не трябва да се разпуска. Линията не трябва въобще да се отпуска. Не трябва да отпускате дори и за стотна от секундата, защото рибите се откачат. Доста риби имам откачени в момента, в който посегна да натисна копчето на камерата. Несъзнателно се отхлабва в окното и рибата се откача. Но наистина поне една огромна успяхме да извадим. Наистина огромна доктор туна.
или така наречената кучезъба туна, на български преведен. Ей, извади я, бе! Оу, как виждате, както си говорим, още една се наби! Още една се наби, я държи. Да не ми хвана тунакито, ей! Нещо такова. Дай, измием. А не, от хапата, от хапата, там е кулата, кулата, кулата. Дай камера. Имаме риба, удари бая аванси, зе. Сега ще видим дали е голяма или малка. Докато не се седне, не може да се разбере, понеже авансът е разхлабен, за да не скъса. Влакното е специално разтегливо, което да може да опира напъните. Вчера имахме удар на попър, на сейлфиш, директно още при засичането сейлфиша скочи и скъса плетеняка, то няма разтегливост и не може да обере. Мисля, че не е голяма, рибата върви доста леко. Тролинга не ни е в програмата, но като се предвижваме от едно място към друго, тролим и ловим риби. Ето го, виждаш, показва се. Има попинг въдици, джигинг въдици, спид джиг, слоу джиг и кастови пръчки, с които ловим. Оп, пак е джобфиш. Най-често срещаната риба тук е джобфиш. Това е нещо като сейшелската слънчевка, само че прилича на морски вълк. Ето, може да видите за какво ви говоря наистина. Я дай видим зъбите преди да я пуснем. Ето как изглеждат слънчевките на сейшелите. Огромно. Чакай, аз съм на видео. Огромна риба. Много красива и борбена. Добре, добре. Айде. И сега връщаме рибата обратно. GT-тата ги търсиме на най-красивите места. Водата тук рязко изпритнява. Виждате вълните към кораловия или вулканичен риф. Тук не знам какво са. Редуват се скалите, вулканични и корали. GT-тата наистина са на най-красивите места. Вчера успях само да видя едно. И почваме да мятаме. Наистина виждате колко е уникално. Последен шанс да хванем GT. Има ли риба, бе? Кво стана? GT on! GT on! Късмет, извади зари. С първите няколко мята нахванахме GT. Така му би трябвало да издържи. Такъв му е възможно от един от най-добрите, би трябвало да издържи. Както ви казах, teamwork. Оу, виждате как гони летящите риби. Наистина уникално. Мятай. Тука са. Влади, я ми дай подводната камера. Стик. Вътре се зарежда и тука, нека е, тука е стика. Тя вътре, само ми дай камерата. Ето за това говорехме. О, вижда се. Браво, момче.
Ще си мога скъса. Клещи. Уоу, пуснахме зяревата, момче! Браво, бе! А, баси, май. I put hand in these gills. Oh! Shit, man. Fuck. I've destroyed these gills. Ние при мамката влезе в едно от крилета на GT-то и го разкъса. Сега ще се опитаме да го реанимирам. Неква мирна е, не е GT. Не е GT. What? Oh, it's a beautiful! Той е отвънка за това така. Влади, я ме снимай. Сгън се, его е. Не, така нищо не си го. Танер, следваше ти нещо. Следваше ти нещо, ма от тия древните дет ми следваха и на мене. Мамка му! Кво беше това, бе? Не беше GT? А? Do you know what was it, Jeremy? Yeah, great barracuda. Barracuda? Мамица те! Good! Това, което изтървах преди малко, е било най-гигантския вид баракуда. Не от тия, които сме ловили, те доста се различават от гръцките. С нощи една ми скъса, но това, което ми удари преди малко, наистина капитана каза, че е било от най-огромните видове баракуди, тези с тъпата муцуна, които достигат до над метър и половина. Само съм ги гледал по Discovery, наистина свирепа риба, виждате. Пробила, с зъба си е пробила абсолютно целия воблер и е направила дупка в него. Представете си за каква сила става на въпрос. А това излезна един от най-успешните воблери. Хване и огромно GT, което се откачи. Виждате, ето какво става с него. Доста нахапан. Лесен за водене. Просто уникално. Много съжалявам, че не можах да извадя тази риба, но заснех и удара и всичко на видео, което ще го видите. Ти си Сусо, он да потейтал фемили. Нещо Джози, this is Хефа чиз. Yeah.